Здравейте хора, това е, не знам кой епизод, от моя survival в Minecraft България PvP Gamers. И ще си направим една хубава къща. И ще съберем след да убием Марто Нуб. Ще пробвам един. Сега ще си направим една къща хубава. Ще постарая да бъде. О! Какъв е този? Хора, да го убия ли? Грозен е. Как ме гледа само. Да се лорти, но много оригинално име нямаше да знаете. Ах ти турски Антон. Сега да се намерим една хубава местенце за къща. И искам да не ме притеснява някой нуб. За какво ме следва? Не искам. Ще има PvP битка. Май, честно да ви кажа. Хора, ме килват, сериозно. Мислите ли, че има нещо у него? Бедняк, няма що да знае. Айде да го избием този, защото не дразни. Каза ми хора, даде ли му диамантен меч, сега ще ги изкиля. Внимателно. Обаче. Дразни ли ви? Мен ме дразни. Да го килна. Искате. Той го е портнал. Ах, че гадина. Мале хора, ще убиме Last Word. Този бот, вижте го. Survivor. Survivor. Някаква нова дума на Minecraft. Да. Вижте хора, гледайте как се на такова напуши се човека. И иска PvP. Ще отиде, ще го смачкам и ще се върна съседа му. Виж ме, като съм грозен. Когато приключа с покрива, пускам клипа. И хора, вижте какво построиха и сега ще сложа една табела на честа. И да спомена IP в описанието. Гледайте бе хора, и двама умряха от крипари. Кажете ми, не е ли смешно? И жалко. Смешни и жалки са. Ами каза, че елате на PvP. Ще отида след малко, когато се направя резиденция на къщата. Така хора. Може да цъкаме заедно в този сървър, стига да искате. Само ми пишете на скайпът и ще играем заедно. Аз пък кирка направих. Гледайте какъв съм прост. Кирка направих. Спешно направихме на резиденция. Ако се получи. Защото не ми се получава по някой път. Лошо. Тук. Тя е на антиаритмица. Бързител може
Не сега. Май силно изди. Ох, забравих хора едно нещо, което е много важно, но аз съм много прост човек, ви казвам. Да. Select, expand, 4S, select, vert, yes, create, има резиденция вече. Сега си направим хубавия път. Не, докато го направя, стоп. И ето нашата къща. Това беше от мен, Регулатор 22, за първия епизод в Minecraft Bulgaria PvP Gamer. Чао!